Здравейте! Виждаме се на първото пловдивско издание на Дни на кариерата в секторите IT, телекомуникации и BPO. И веднага ви давам думата да представите накратко компаниите. Здравейте! Ние сме представители на компанията Телевик и Демасис, като Телевик се занимава с производство на електроника в конферентни системи, железопътен транспорт и здравеопазване. А Демасис е компания, която се занимава с разработката на софтуер в двете направления – здравеопазване и железопътен транспорт. Бих искал да ви попитам, тъй като вие сте сребърен спонсор и подкрепяте активно събитието, защо решихте да се включите като такива, като наши помощници и партньори? За нас е изключителна чест наистина да сме спонсори на първото IT събитие в Пловдив, защото мислим, че наистина в региона индустрията изпитва невероятна нужда от квалифицирани кадри точно в тази сфера. Телевик и Демасис са компании, които дават шанс на хора, които имат интереси в тези области да се развиват при нас. Искам да ви попитам, вие със сигурност сте тук, освен за да представите брандовете си и да потърсите нови сътрудници. Какви хора търсите? Определено търсиме млади специалисти, които, ако нямат, да придобият достатъчно добър опит при нас, да се запознаят с високите технологии, с начина на тяхното прилагане. Демасис е софтуерна, изцяло софтуерна компания. Ние имаме интерес към Java и .NET програмисти. Java програмирането е ориентирано към железопътния транспорт за европейски и световни компании, като Hitachi, Siemens, Eurostar. Също така .NET технологиите пък се прилагат в healthcare проекта, който е свързан с оборудване и поддържане на болници и... Да. Много ви благодаря за отделеното време. Желая ви успех в намирането на правилните хора. И ние благодарим. Благодарим.